Здравейте на всички! Включвам се, за да дам отговор на най-нашумелия въпрос тази вечер, а именно за какво използваш Vibe? Аз лично използвам Vibe ежедневно, за да се опитам да си пусна двойно еспресо през телефона. Не ми се получава. Здравейте на всички, аз съм Валери. Както виждате, аз съм от тези диджеи, които не се възприемат прекалено мистериозно. И когато пускам музика, това не се променя. Доста обичам да си подскачам зад пулта, да си танцувам, да се забавлявам заедно с хората, които се забавляват. И много мразя да пускам примерно цяла вечер Бритни, Мадона, Дженифър Лопес и някакви такива Pop 2000s и да дойде някакъв пиян дурник в някакъв момент и да ми каже: ще ми пуснеш ли една цеца? И да метне 20 лева през 2026 върху пулта ми. И след това трябва да се обяснявам с него и да обяснявам, защо не мога да му пусна цеца и нали, въобще къде се намира и какво е това парти. Vibe е апликацията, която ми позволява дистанционно да се оправям с тези хора, позволявайки им да пишат каквото пожелаят в апликацията и аз с най-голям кеф да го отказвам. С няколко думи, Vibe ми позволява да не прекъсвам вайба си по време на парти, на което пускам.